Хора, пак се включвам. Ще имам още един чувал ярмата опът. Сега ще прибираме. Assim. Opa. Oh. Хора, сега ще ходим да прибирам чувалите с фураж. Гледайте. Е, там долу ще съм и с количката ще ходя. Гледайте ма. Хайде, хора, прибираме кокошките. Хайде, момичета навътре. Хайде, така, пи. Хайде, вътре. Хайде, момичета, къде отиваш, бе? Маник. Хора, сега ще вземем мецата. Малко тъмничко. Малко е тъмно, но така е на сило. Защото сме вътре в кокошарника и е тъмно. Сега ще бръкна тук да взема яйцето. Взехме хора. Хора, с вас сега ще приберем кокошките. Сега ще ги приберем. Хайде, момичета! Хайде, так. Пи. Хайде, момичета! Хайде, патки! Ва, юрдечките виж къде са. Какво правите там, бе, юрдечки? Хайде, момичета! Хайде надолу, петлю! Хайде, вижте как хора се знаят къде да отидат. Хайде, момичета! Хайде, момичета! Хора, вижте, да ви покажа моята къща, къде живея аз. Тук имам кокошки. Тук сега има един петел. Се опитам да го вкарам. Тук са, отглеждам австралог. Такива черни кокошки. Айде, момичета, бягайте навътре. И сега ще карам петела. Ай, Петлю вътре. Хайде, Петлю. Добре, Петлю стои вънка. Вижте, хора. Имам австралог. Те са още млади. Нали, настоящи са още. И